Здравейте, хора! Аз съм Чефо. Вие сте с Активно, без граници по код Health TV. И днес ще се запознаем с спорт, включен още в древните олимпийски игри. Вече сме на стадиона и е време да ви запозная с моя треньор по модерен петобой, Тошко. Тодор. А всъщност, кой е Тодор? Тодор Михайлев е на 24 години от Варна, мой съгражданин, и завършва НСА с бакалавърска степен модерен петобой. Според Тошко, най-важните неща в спорта са дисциплината и отдадеността. Здрасти, Тоше. Здравейте. Добре, здраво. Добре, а като цяло и петте дисциплини съм, бих казал, доста травматични. Аре, може би плуването не е чак толкова. Обаче това са фехтовка, конна езда. Какви са нещата, в които ти можеш реално погледнато наистина да пострадаш? Какви са ситуациите? Най-много можеш да пострадаш от конната езда. Случайно, ако коня се спъне, падне, спъне се в препятствието, падне, има щупания на ребра, на състезание. На кон се е или на... Не, на човек. Да. Тошко, я ми кажи, как минава деня на един петобоец? О, деня започва от 7 часа сутринта в басейна и приключва в 8 часа вечерта в залата с фехтовка. Леле, боже, искаш да ми кажеш... Имаш точно 2 часа на ден почивка. 12 часа или там 11 ти правиш това, тези 5 неща? Да, понякога не са 5, понякога са 4, пропускам някой път ездата, но... Пребе, човече, как ти стига дъха въобще? Мен това не ми е ясно. Затова е модерен петобой. Измислил съм ти едно предизвикателство. Поне за теб ще бъде предизвикателство. За сигурност, но да чуя, да. Ще участваме в модерен четирибой. Няма да включваме ездата, защото е много опасна. Добре. Не може да паднеш, да рискуваме. Аз не знам дали ще се справи с четирите, но да видим. Аз ще подкрепям. Да, ще ти ще започваш, аз ще завършвам, ще те подкрепям. Ще започнем не по официалния ред с плуването. Плуване ще бъде за накрая, за да не умекнеш за другите спортове. Ще започнем първо с бягането и стрелба. Това са моите съотборници. Денис Колев и Александър Лабанов, които днеска те де-факто ще са ни конкуренти. Преки съперници. Да. Готови си, брат? Готов. Айде, те видим. Готови! Старт! И двамата съперници бързо се насочват към полето за стрелба. Гледайте целите епизоди в codehealth.bg.